Здравейте, аз съм Тодор Дърлянов, вие сте с Готов ли си? Тази седмица ще раздаваме слънчеви очила от оптики Леонардо. Предизвикателството е: трябва да спукате 5 балона за 20 секунди. Обаче има една малка уловка. Няма да виждате абсолютно нищо. Здравейте, как сте? Супер! Много хубав ден, а? И да, слънчево-дъждовен. Искате ли да се включите в едно предизвикателство и да спечелите слънчеви очила в този ден? Няма нужда, малко закъсняваме. Защо? Каква работа имате? Много важна, най-важната в живота. И тя е? Да кажеш или да, или не. В смисъл? Сега ще видя. Ще поживеем. Вие ще се жените? Май да! Ми успех тогава! Айде, готино се изкарате. Как си? Екстра, ви. Какво хапваш? Кой е това? Много мраза. Много мраза такова нещо. Защо? Не обичам такива сушени работи. Искаш ли да участваш в едно предизвикателство и да спечелиш тези очила? Да. Добре. Трябва да спукаш 5 балона за 20 секунди. Окей ли си? 5 балона с какво? С каквото искаш. За колко? За 20 секунди 5 балона трябва да пукнеш. Добре, айде. Заповядай. Ако искаш, ела тук централно да започнем. И слушалки. Всичко ще взема, няма проблем. Апартамент, ако имаш задаване, и него ще го взема. Тия са само очила. Ама то няма нищо, не мога да виждам. Верно е. Нищо не виждам от това. Да, така е. Така ли така. По принцип е така, да. Ама къде е? Това е предизвикателството. Ето ги балоните. Заставаш ето тук. Не, трябва да ги търся всичките ли? Не да ги търсиш, ти ще ги намериш, аз съм убеден. Готов ли си? Ела тук по средата, ела. Аз ще те пазя, не се притесняваш, няма да се прибиеш. Да. Плюс това имаме връзки в Пирогов, не се притеснявай. Добре. Така, готов ли си? Готов съм. Чакай сега, завъртам те. 1, 2, 3 пъти, старт! Така, няма да пипаш, няма да ги махаш. Търсиш балоните, така. Опа, 1. Така. Така. 2. Оп. Какво беше това? И изтекоха. Изтекоха 20 секунди. Играта приключи. Минаха ли? Да, минаха. Да, бе, как минаха? Минаха, аз засяках ги. Готови ли сте? Чакай. Да. Стоп, чакайте. 1, 2, 3. Старт! Браво, много добре се справяте. Само полека с прозорета. Така, добре, маникюра е добър. Браво. Така, 3. Внимавайте. И къде е? Не знам къде е другия. Не знам къде е. Виждате ли го някъде? Къде е другия балон? Само внимавайте, куче. Добре. Точно на време. Браво. Поздравления, бяхте много готини. Така. Ето, заповядайте, получавате подарък от оптики Леонардо. Бяхте много готини, много ви благодаря. Всичко добро. Чао, група, много сте готини. Много свежи хора. Помислете се. Какво са? Какви с тия камери? Аз гася с тая камера, чупа този телевизор. Ще ви завъртя. 1, 2, 3 пъти. И старт! Браво, близо, топло, браво. Греда! Така, добре. Пейката малко трудно ще спукаме, ама няма проблем. Кошче, внимавай, не бъркай в кошчето. Така. Това са очилата. Така. Добре. И стоп! Колко секунди бяха? 32. А колко балона бяха? Балоните бяха 5.
Но 32 секунди. Съжалявам много. Оставате си с вашите очила. Много ви благодаря, че се включихте. Бяхте супер готини. Хубав ден. И на вас. Извинявай, обаче ще ти я взема. Искаш ли да се включиш в едно предизвикателство? Трябва да спукаш 5 топки за 30 секунди и може да подариш на стопанката си очила. Не ме. В такъв случай ще я взема. Не, ще я взема. Как се казвате? Елена. Аз съм Тодор, приятно ми е. Приятно. А вие? Челестина. Много ми е приятно. Искате ли да спечелите тези очила? Ами, искаш ли? Окей. Тя иска. Супер, елате с мен. Сега трябва да участвате в едно предизвикателство. За 30 секунди трябва да спукате 5 балона и печелите тези очила. Айде. Айде. Супер, заповядайте. Така. Слагате тези очила. Трябва да са очила. Разбира се. Ако искате, елате по-натам. Аз ще ви съпроводя. Елате за морална подкрепа. Ще ви снимаме и вас, да, след малко. Видяхте ли къде са балоните? Да. Трябва да се бърза. 5 трябва. Да. Къде е Петя? Къде е Петя? Ето го, да. Така. За колко време? За 30 секунди. Няма да успея. Ами трябва да пробвате. Трябва да пробвате, не може. Добре. Хубаво. Ще пробвам. Сигурна ли си, ако искаш ли ти? Имаш моите ногти работа удобно. Аз нямам ногти, иначе и аз бих ви помогнал. От време на време може да влиза едно куче, да знаете, да не се притеснявате. Това е напълно безобидно. Сменяме играчите. Така. Аз нищо не виждам. Аз мога да не помагам да я опътвам. Може, да. Чакайте момент. Така. Готова ли сте? И завъртам 1, 2, 3, старт. Да, супер. О, браво, добре. И тя има ногти. Добре. Не. Така, браво. Точно така. И тук. Браво, много бързо бе. Супер сте, да. Ето, заповядайте, това са очилата сега. Да. Да. Така. Да. Не, върши само. Очень готино. Заповядайте, бяхте супер готини, много ви благодаря, че се включихте. Хубав ден. Да ви помогна с багажа, далеч ли сте? Тук сме на Беси. Всичко добро. Чао. Много бързо бе. Това беше всичко от предизвикателството за тази седмица. А вие не забравяйте да лайквате, да шервате, да коментирате и да се абонирате за канала на Mix Media Fun.